чест да открия отново този турнир, който води началото си от далечната 1996 година. 2 години след гибелта на Наско Комшев. И мисля, че той ще бъде продължен, защото отначало го правихме на вечерието на неговата гибел, сега той стана част от празниците на град Карнобат. Знам само, че в този турнир видяхме състезатели, които някои от тях вече са състезатели от национален и международен мащаб. Борбата в Карнобат води от началото на 60-те години, свързана с няколко учители по физическо възпитание и след това с школата на незабравимия и непочетен гражданин, който също вече не е между живите, Иван Тотев. Но ние тук на тези типихи създадахме състезатели, които могат да попълнят всяка една категория на националния отбор на България. И знам, че от вас също ще излязат такива национални състезатели. Само дето има няколко условия. Във всеки един от вас има капчица талант и от тук нататък е необходимо много труд, много постоянство, за да стигнете до високи успехи, включително, дай Боже, и до олимпийския връх. Аз познавах лично състезателите в категория 90 кг в Република България, категорията, в която се бореше Атанас Комшев. То вече няма такава категория. Мисля, че стана 82. Познавах и международните състезатели. Знам какво е приятелство между големите, които са на върха. Знам какво е обаче коректност, спортменство, желание за победа. Наблюдавайки живота в съвременна България, виждам какво става и с бизнеса. Това, което научиха състезателите в борбата, днес ги направи едни от най-известните бизнесмени на България, които, слава Богу, голяма част от тях продължават да подкрепят спорта. Надявам се, че тук, в рамките на днешното състезание, на днешния турнир, вие ще покажете спортно майсторство, което ще ни даде възможност да се устремите към тези върхове, за които говоря. Желая успех на всички. Знам, че ще подобрят най-добрите, ще победят най-добрите. Но пък това ще бъде стремежа на всички останали за следващите турнири и в тренировките да проявяват повече старание, за да ги настигнат. Откривам турнира в памет на почетния гражданин на Карнобат, олимпийския шампион Атанас Комшев.